Мръсни и разбити улици в центъра на Кърджали. Ето тази гледка посреща гостите на града. Най-трагично е състоянието на улица Деде Агач. Асфалтът е силно пропукана, на места дори липсва. Тротуарите са разбити, а шахтите почти не се виждат от кал и мръсотия. Неравностите и дупките затрудняват движението и повреждат колите ни, оплакват се хората. Грозна гледка е и улица Антим Първи, също централна и натоварена улица. Най-лошо е през зимата. Тогава разбитите улици се превръщат в кални блата. Причината – бурното строителство на кооперации и блокове. Органът, който трябва да се грижи Кърджали да е приятно място за живеене, е общината. Оттам обаче не могат да ни отговорят дали и тази година ще има предвидени средства за ремонт. Все още капиталовия списък за 2010 не сме го обсъждали. Той се обсъжда заедно с приемането на бюджет 2010. В момента върви процедура по подготовката му, така че не мога да кажа дали се обсъжда или не. И докато чакат общината да си свърши работата и оправи улиците, жители и гости на града ще трябва да се примиряват с калта, мръсотията, безкрайното строителство и тъмнината. Време е, казват хората, местната управа да превърне Кърджали в един наистина европейски град, но не само на думи.